Цар Исус владее. Проповед на Дейвид Уикерсън от 1 декември 1985 г. И затреби седмият ангел, и на небето имаше силни гласове, които казваха: Световното царство стана царство на нашия Господ и на Неговия Христос, и той ще царува за вечни векове. Откровение 11:15. Йоанн имаше славно видение за Христос, нясен за цар на Вселената. Святия Дух съживи мъртвото тяло на Исус, Той победи последния враг – смъртта и възкръсна победоносно. Сцената, която Иоанн вижда, е Христовото връщане на небето, за да се възкачи на трона си – коронацията на Господ като цар на царете. Цялото небе беше изпълнено с силни възклицания, радостни хваления и ангели, серафими, херовими и всички славни множества. Цар Исус, прославеният човек, се върна като Господ на всички. Какво гръмко посрещане трябва да е било от всички силно извисяващи се небесни гласове. Царството на този свят вече е царство на Христос и Той ще царува за винаги. 24 старейшини падат по лицата си и се покланят, възклицавайки. Благодарим ти, Господи Боже, всемогъщи, който си и който си бил за това, че си взел голямата си власт и си се възсърил откровение 11.17. Ние не можем да коронясаме Исус Христос за Цар. Той вече е цар. Не можем да го направим Господ на всичко, Той вече е Господ на всичко. Бог отец го прие, обратно в слава, короня се го за цар и Господ на всичко и му даде цялата божествена сила. А защото в него благоволи отец да обитава цялата пълнота, казва в Колосяни 1.19. Защото в Него обитава телесно цялата пълнота на Божественото, и Вие също имате пълнота в Него, който е глава на всяко началство и власт. 2, 9 2.9.10. Защото в Него беше създадено всичко, което е на небесата и на земята видимото и невидимото било престоли или господства, или началства, или власти. Всичко беше създадено чрез Него и за Него. Отново Колусяни 1.16. Павел имаше същото видение за Христос, който сега седи като цар и господар над всичко. Той говори за превъзходното величие на силата му към нас. И какво е превъзходното величие на Неговата мощ към нас, вярващите, според действието на мощта на Неговата сила? С нея той подейства в Христос, като го възкреси от мъртвите и го сложи да седне от дясната си страна на небесата, далеч над всяко началство и власт и сила и господство на всяко име, с което се наименуват, не само в този свят. Но и в бъдещия. И покори всичкото под краката му и го постави да бъде глава над всичкото за църквата, което е неговото тяло, пълнотата на този, който изпълва всичко във всичко. Ефесяни 1, 19-23 Може да оставете представата за един скромен, смерен насерянин, който сти пред вратата на сърцето ви и се надява да го направите Господ на живота си. Той вече не е отхвърленият човек. Той е царна слава. Той излезе от гроба с пълна възкресяваща сила, възнесе се до вечния си трон, взе цялата суверенна власт и от този момент царува над всичките сили и царства на Вселената. Последният враг беше смъртта и Христос направи и нея свое подножие. Ако смъртта беше последният враг, тогава всички други врагове са победени. Христос не се е вкопчил в ръкопашна битка с Сатана. Войната приключи. Сатана беше победен, а Христос го хвърли в срамен позор. Петата на Христос смаза главата на змията. И стана война на небето. Михаил и неговите ангели воюваха против змея. И змея воюва заедно със своите ангели, но и те надвиха и не се намери място за да тях на небето. И беше хвърлен големият змей, старовременната змия, наричан дявол и сатана, който мами целия е свят. Хвърлен беше на земята и ангелите му бяха хвърлени заедно с него. Откровение 12.7.9 и като разоръжи началствата и властите, той ги изложи открито на показ, тържествувайки на тях чрез него. Колосяни 2.15 И чух силен глас на небето, който казваше, сега дойде спасението, силата и царството на нашия Бог и властта на Неговият Христос, защото се хвърли долу обвинителят на нашите братия, който ги обвинява денем и нощем пред нашия Бог. Откровение 12.10 Позедното кълба все още има хора, които допускат мисълта да позволят на Христос да влезе в сърцата им дори и да му позволят да бъде коронясан за Господ на живота им. Все едно му казват: Исусе, ако изиграеш картите си добре, аз може да те пусна да влезеш. Ако ми дадеш щастие, ако ме изцелиш, ако ми отговориш на няколко молитви, ако ми покажеш знак или направиш чудо, накрая може да бъдеш коронясан за Цар на живота ми. Колко изумително слепи сме. Ето, сега той седи в цялата си прекрасна слава и слава с всички небесни воинства, покланещи се пред носете му. С 24 старейшини паднали на лицата си пред него. Бог му е дал цялата божествена сила. Нараненият и победен дявол пяка от присъствието му, а всички власти и началства в небесата и на земята се покланят пред неговата мощ и величие. Ето го и множеството от слепи, плъцки, хладни християни и колебащи се грешници, които мислят, че му правят услуга, като го поставят да царува в живота им. Колко глупово, тъй като само с един дъх от ноздрите си той може да помете всички царства и управители. Ето, народите са като капка от ведро и се считат като ситен прашец на везните. Ето, островите са като ситен прах, който се вдига. И ван не стига за гориво, и животните му не стигат за всеизгарене. Всичките народи са като нищо пред Него. Считат се пред Него за по-малко от нищо и празнота. Исая 40, 15, 17 какво е Русия и всичките ракети и въоръжения? Тя е като капка в морето. Какво е Китай с неизброимата си армия? Нищо. Какво е Америка? Кои са световните лидери, които карат народите да треперят? Няма такива. Те са на прах. Те са нищо за царя Исус. И всичките земни жители се считат като нищо пред него по си той постъпва с небесната войска и с земните жители и никой не може да спре ръката му или да му каже какво правиш ти. Да не е 35. Църквата е сляпа за настоящата слава на Христовото управление. Имам предвид, че Христос не само ще царува през вечността в рая, но и че царува сега, след като победи всичките си врагове. Все още има покривало на очите ни, което пречи да виждаме и използваме днешната Христова царствена слава. Пропускаме да го видим като управляващ цар и то сега. Това е покривалото на неверието. Същото, което попрече на Изрил да види Господната слава, която сияеше от лицето на Моисей. Моисей веднъж вече беше на планината сам с Бог. Но лицето му не сияеше тогава. Когато Бог отново го извика на планината, този път го скри в пукнатината на една скала и му каза Аз ще стоя да мине пред тебе всичката моя благост и ще прогласе пред тебе името Еова. Изход 33, 19, 22 Законът не можа да накара лицето на Моисей да засияе, но видението за Божията добрена, милост и благодат успя. Изреливет народ не можа да устои да гледа отражението на Господната слава в лицето на Моисей. Те настояха той да я прикрия с покривало. Славата на лицата им осъди грешните им сърца. Те ги оплаши. Те предпочетоха да се покланят от разстояние. Но техните умове бяха заслепени, защото и до днес, когато прочитат Стария Завет, същото покривало остава. А и до днес, при прочитането на Моисей, покривалото лежи на сърцето им. 2 Коринтени 3, 14, 15 за еврея на все още съществува покривалото на неверието. Светиите са очудени. Защо евреенът не може да види в Стария Завет Христос, идващия цар, и ние се съгласяваме с Павел – да, еврейната е сляб за Христос в Тария Завет. А какво ще кажем за себе си? Да, ние също имаме покривало на неверие в сърцата си. Слепи сме за Божията слава в Христос, Исус. Виждаме толкова малко, защото на духовните ни очи има перте. Покривалото се премахва в Христос, когато човек се обърне към Господ. Второ Коринтяни 3.16 Павел ясно казва, че вярващите трябва да гледат към Христовата Велика Царствена Слава. И да бъдат променени от нея. А ние всички с открито лице, като в огледало гледайки Господната слава, се преобразяваме в същия образ от слава в слава, както от Духа Господен. 2. Коринтени 3.18. Трябва да се променеме всеки ден, да гледаме Божията слава в лицето на Исус Христос, славата, която Бог му даде като Господ и Цар на всичко, и да се променяме от видението за това кой е Той. Има два начина на промяна. Ставаме все повече като Исус, сияещи, святи и доверяващи се на Него или ставаме повече като света? Невястата Христова се променя ежедневно. По-голямо отделяне, по-голям глад и жажда, по голяма любов за Словото Му, по-голямо желание за святост. Плъцкият, светски мислиш християнин също се промени бързо. Става по-материалистичен, по-либерален, по-плъцки, повече като нечестивите хора около себе си. Никой от нас не е видял Божията слава в лицето на Господ Исус Христос Нашето неверие ни прече да видим цялата му настояща слава и сила. В действителност не се приближаваме към Него, не го признаваме и не му служим като Цар, Господ и владетел на всичко. Неверието се вижда най-ясно в молитвената ни стаечка. Ние не признаваме цялата сила, слава и мощ, която Той има. Не виждаме, че идваме в присъствието на управляващия мощен Цар, който притежава цялата сила на небето и земята и ни казва, че очите му са върху нас и че ушите му са отворени към нашите му уби. Който ни казва, че щом ни чува, значи получаваме отговор на молитвите си към него. Кой в действителност вярва на това? За нас е трудно да вярваме, че царят на славата е там в тази тайна стаечка, в цялото си великолепие, седнал като един могъщ цар, канейки ни да дойдем смело в царския му двор, за да получим всичката милост и благост, която някога ни е била нужна. Покривалото на неверието е върху сърцата ни, Покажете ми поне един вярващ в този свят, който има увереността и знанието, че в момента, когато се затвори с Бог в молитва и общение, царят на славата е там с действително присъствие, за да екажира силата си в неговата полза. Колко от нас вярват, че този славен цар чака своя народ да дойде в присъствието му с хваление, че той се удоволства в това общение по личен начин показва и разкрива присъствието си. Ако наистина нямахме покривало на неверие над сърцата си, щяхме да се приближим до Него като един, който царува и сега, като до един, който има божествената пълнота в очакване да бъде използвана за нас. Щяхме да се покланеме със знанието, че сме били в Неговото реално присъствие. Щяхме да Го хвалим, знаейки, че Той е тук, на място да приеме приноса ни. Щяхме да поискаме звяра. Щяхме да поискаме звяра, като знаем, че ни е отговорено, защото той ни е чул и има всичката сила да извърши помоленото от нас. Да излезем от присъствието му и да не вярваме, че той ни е чул и че ще отговори, означава, че не вярваме, че е там или че е цар на всичко. Ако той пребъдва в мен, той пребъдва като цар на всичко. Когато му се предадох, аз го направих цар. Той превзе живота ми като цар. Бог кораня се Него, а не мен. Той вече имаше царство. Аз просто излязох от Моето царство на тъмнината и влязох в Неговото царство на светлината. Трябваше да умра, за да вляза в Неговото царство. Когато ти умреш за греха, умреш с Христос, възкресен си в царството Му, където Той вече зарува. Но Христовото царство е в мен. Цялата му сила като цар е в мен. Тя винаги е Неговата сила а на този, който според действащата в нас сила, може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим, се казва в Ефесиани 3.20. Това е неговата сила, царската сила на Бога. Доказваме, че покривалото е върху сърцата ни чрез начина си на живот. Никога не ми е харесвал термина «децата на царя». Звучи ми твърде несериозно и лишено от величие. Освен това се използва толкова неправилно, наблягайки на богатството и материалните неща. Въпреки това, наистина сме деца на царя на славата, но живеем като че ли сме изоставени и безпомощни. Толкова малко от нас имат усещането, че са възлюбени деца на един силен владетел, който със своя жезъл управлява в наша полза. Ако наистина не беше махнато покривалото и ако бяхме видели как Христос царува за нас, щехме да се изпълним с негодование от всеки сатанински опит да ни докосне. Щехме да се надигнем, духовно възмутени и да провъзгласим. Дявол, не можеш да причиняваш това на мен и семейството ми, нито на тези, които ми принадлежат. Аз съм дете на царя на тази вселена и той ще те смачка, стига да го помоля. В неговото всемогъщо име те вързвам, изхвърлям и изпращам обратно в тъмнината, където живееш. Нямаше да лежим като слаби объркани деца. Да позволяваме на силите на тъмнината да ни тромозят, тъпчат и объркват, да ни нараняват, да увреждат умовете ни, домовете ни, брашните ни партньори или децата ни. Вместо това, щяхме да се надигнем с вяра и пълна увереност, почивайки в славата и мощта на коронования цар. Царят Исус ще е нашата почивка. Царят Исус ще се бие в битките ни. Той ще подгони врага. Щяхме да имаме пълна увереност в победата във всяко нещо, защото напълно се доверяваме на всемогъщата му сила. Всичко се свежда до следното. Вярвате ли, че Той ви е дал царството? Вярвате ли с небесните воинства и 24 старейшини, че Той владее над всичко, че всичките царства на този свят са Негови и че сега Той царува като Господ на всичко? Ако е така, вярвате ли, че Той притежава цялата божествена власт в небесното си тяло? Вярвате ли, че е победил дявола и всичките му сили? Вярвате ли, че е покорил последния враг – смъртта? Ако Той е цар, ако Той притежава цялата власт, ако цялата вселена е Негова – ако всичко в небето, на земята и под земята се поклане на властта му, ако същия цар обитава в мен и сега той е моят цар и господар, владееш със слава и сила, от какво мога да се страхувам? Какво може да ме нарани? Сега всичко е възможно. Всичко е под негови авторитет и владение. Защо тогава толкова много християни живеят в поражение, самота, отчаяни, губещи битката с изкушенията и нямат посока, мир, безопасност, нито удивителна почивка в него? Това е така, защото те имат покривало на неверие на очите и сърцата си. Имат управляващ цар и не го знаят. Имат всичко, от което се нуждаят, но не могат да го видят. Имат цялата сила над всичките планове на врага, но са слепи за това. Чрез объркания начин, по който християните живеят днес, казваме на Бог и целия свят, ние нямаме цар. Без сила сме. На наша страна няма армии. На милостта на врага сме. Това е пълна лъжа. Това е израз на неверие спрямо царя на славата. Ние стоим в самия двор на царя Исус и небесните множества се покланят пред него, провозгласявайки издигането му на власт. И докато те викат цялото управление е в него, ние стоим като изгубени беззащитни деца с качулки на главите, без да виждаме или чуваме нещо. Давид извика, Господ царува, нека треперят племената, нека се потресе земята. Господ е велик в Сион и високо е издигнат над всичките племена. Нека славословят Твоето велико и страшно име. Псалм 99, 1-3 Господ царува, облечен е с величие, облечен е Господ и е опасен с мощ. Още и вселената е утвърдена така, щото да не може да се поклати. Псалм 93.1 Свидетелството на всеки вярващ трябва да бъде «Вярвам, че цар Исус сега владее с славна сила». Исая каза «Колко са прекрасни върху планините носете на онзи, който благовества, който проповядва мир, който благовества добро, който проповядва спасение, който казва на Сиона «Твоят Бог царува». Исая 52.7 Давид каза «Кажете между народите, Господ царува». Псалм 96.10 Покривалото на неверие се вижда най-ясно по време на поклонение в Божия дом. Святият дух трябва да е наскребен, когато вижда толкова много забулени светии, идващи да посрещнат царя на славата. Той обеща да бъде сред своите хора, където двама или трима са събрани в името му. Но действите ни доказват, че не сме уверени в това. Колко от нас знаят поне нещо за силата и мощта, което цар Исус иска да освободи в дома си, когато светиите се събират в името му? Колко от нас могат да видят чрез вяра хилядите колесници, които в този момент са ни обградили? Колко от нас виждат цар Исус на великия му бял кон, водещ по си армия? Елисей видя тази армия. И ето, хълмът бе пълен с огнени коне и колесници около Елисея. Четвърто царе 6.17 Давид каза, че колесниците на Господа са хиляди по хиляди. Те са огнени колесници и са движени от най-силните войници на света, Божите колесници са 20 хиляди, дори хиляди по хиляди. Господ е сред тях, се казва в Солом 68 68.17. Господ ни окръжава, да или не? Не само е окръжил дума ни с огнени колесници и армия от ангели, но той е сред тях, въседнал царския си бял кон, като главен командир на своята армия. Издигнете порти, главите си, и бъдете издигнати вие вечни врати и ще влезе царят на славата. Който е цар на славата? Господ, могъщият и силният. Господ, силният на бой. Издигнете порти, главите си и бъдете издигнати вие вечни врати и ще влезе царят на славата. Който е цар на славата? Господ на сирите. Той е царят на славата. Псалм 24, 70. когато той каза, ще бъда сред тях, какво имаше в предвид? Само като свят, прославен човек, като един без царство, без армии, без цялата мощ и сила? Той е сред нас като управляващ цар. Исаия го видя в цялото му царско величие и извика силно. И славата Господна ще се яви, и всяка твар купно ще я види, защото устата Господни изговориха това. Исаия 45 Давид го видя да язди на небесата на белия си кон, управляващ с голяма сила, който язди на небесата, които са от века. Ето, издава гласа си мощният си глас. Псалм 68, 33. Исаия видя този яздещ цар на слава, който хвърля идоли. Ето, Господ язди на лек облак и ще дойде в Египет. Египетските идоли ще потреперят от присъствието му и сърцето на Египет ще се разтопи всред самия него. Исаия 19.1 Виждате ли как е обградил къщата ви? Виждате ли армиите облечени в бяло? Виждате ли го сред тях? Великият му бял кон, готов за битка. И видях, и ето бял кон, и яздещият на него имаше лък и даде му се корона, и той излезе побеждаващ да победи. Откровение 6.2 Божи свети, аз го виждам. Моето покривало е премахнато. Той е тук. Той е тук сега и с теб. Той е тук, за да подгони всеки враг. Той е тук с сила и великолепие. Той е тук, за да победи и да събори всяка крепост на врага. Отворете очите си. Махнете покривалото. Повярвайте това, което той каза. Виждам го на белият му кълн с в ръката му. Победител. Как е възможно да си в славното му присъствие и да не бъдеш раздвижен? Поканени сме на сватбената трапеза на Агнето. И чух като глас от много народ, и като глас от много води, и като глас от силни гърмежи, които казваха Алилуе. Защото Господ нашия Бог, всемогъщият цар царува. Цар, нека се радваме и се веселим, и нека отдадем Нему слава, защото дойде сватбата на Агнето. И неговата жена се е приготвила. И на нея се позволи да се облече в свето и четвисон, висон, защото висонът е праведните дела на светиите. И каза им: Напиши. Блажени тие, които са призвани на сватбената вечеря на Агнето. И казва им Тия думи са истинни Божии думи. Откровение 19.6.9. Каква ли гледка ще е това, когато всички изкупени от всички векове седнат на Господната трапеза? Множество облечени в бяло, с сърца запалени от желание да влязат при своя възлюбен. Моисей е тук, както и Еврам, Исус Навиев, цар Давид, Самуил, Ной, Рут, Йоан Кръстител, всичките апостоли, мъчениците, Лутер, Джон, Уесли, всичките мисионери от епохи, изкупени с кръвта на агнето от всяко племе и народ и всеки победител от тази последна епоха. И ти, и аз. Силните и оглушаващи звуци от многото треби и корнете ще прозвучат. Какво очакване? Невясата ще посрещне младоженеца. Отец ще въведе царя в банкетната зала за сватбената трапеза. Изгръмък глас, звучащ мощно и победоносно, отец ще извика – ето твоят цар. Царят на свалата. След това видях небето отворено, ето бел кон и оне, който яздеше на него се наричаше – верен и истинен, и съди и воюва праведно. Откровение 19.11. Какво бурно посрещане ще има цар Исус? Цар Давид ще извика, нека се весели и зарил за създателя си. Нека се радват сионовите чада за царя си. Псалм 149.2 Това свято място ще оттекне с хваление. Ето, той идва. Ще извикат изкупените с радост. Ярката утрена звезда. Звънците на коня му звънят. Святост към Господа. Армиите са облечени в бяло и са го обиколили. Армии отвъд всяко наше разбиране. Короните са на главата му той е облечен славно бяло. Името му е Божието Слово. Очите му са огнен пламък. Какъв велик бял кон! Какви звуци на благодарение, какви мощни осана ще се чуят. Погледнете го, свети, Нашият цар язди. С такава любоввилна, победоносна усмивка. Всички врагове ги няма вече. Царят е съединен със своята невяста. Ако той е нашия цар и сега царува в слава, то той ни заповядва да издигнем гласовете си и да го хвалим силно. Нека се весели Израел за създателя си. Нека се радват сионовете чада за царя си. Нека хвалят името му с хороиграние, с тъпънче и арфа. Нека му пеят хваления, защото Господ има благоволение към людите си. Ще украси кротките с победа. Светиите ще тържествуват славно, ще се радват на леглата си. Псалм 149.2.5. 2, 5. Казвам ви с авторитета на Божието Слово. Царят Исус е обкръжил дума ви с множество царски колесници, облечени в бели роби и в момента той е на своя велик белкон. Нито един враг във вселената няма да посмее да се приближи до вас. Демоните бегат от ужас. Началствата и властите на тъмнината се обръщат в бягство. Сатана трепери, защото царят на славата е тук. Виждате ли го?